За пореден път в пореден мандат разширената управляваща коалиция, казвам разширена, защото в предишния парламент официалната коалиция беше между ГЕРБ и Реформаторския блок, подкрепена от Обединените патриоти. Сега коалицията е от ГЕРБ и трите партии от Обединени патриоти. Се случва нещо, което създава много неприятно чувство за не просто нестабилност, а за абсолютно пълна липса на каквато и да е визия как да се прави политика в България. Тук не говоря за измислицата на Социалистическата партия «Визия за България», документ, на който отделихме немалко минути, за да разбулваме неговия демагогски характер. Говорим за сблъсък на управленски визии в рамките на по-малката коалиция «Обединени патриоти». Сблъсък, който на персонално равнище се измерва с един ескалиращ конфликт между лидера на Атака Волен Сидеров, който все повече се откроява като най-активен поддръжник на тезата да бъде признат като руски окупирания от Руската федерация Крим, и Валери Симеонов, който всъщност е един от може би най-ярките застъпващи тезата личности, че Крим е не просто окупиран, а че руската агресия трябва да бъде преустановена. За тази геополитическа разлика между двамата, единият откровенно застъпващ проруски интереси и неотдавна дори задълго посетил Крим и водил разговори с ръководството на анексирания от руснаците остров, а другия дори казал няколко солени истини за руския патриарх Кирил, се крие един пласт, или по-точно се проявява един пласт, който сякаш прикрива истинския геополитически разлом. Това е пласта за отношението към шума, към проверките по курорти, по морето и по това има ли покровителство и застъпване на бизнес интереси с закона за промени в закона за приватизацията, върху който беше наложено президентско вето, или не. Всъщност по-дребните проблеми и по-несъществените разминавания се оказаха много по-шумни и много по-ефектни в очите на българското общество, за което темата дали руснаците са окупатори и агресори или продължават да живеят с образа на освободители е много по-маловажна. Защото очевидно тя не е толкова шумна, а и на хората общо взето конюнктурно какво ги интересува. Нали вечер си пият ракията и си ядат салатата, но много по-ефектно е да се интриганства един лидер на партия от коалиция срещу друг. Струва ми се, че сега е време за избор и ако ГЕРБ трябва да вземе изобщо позиция, тя трябва да бъде до такава степен евроатлантическа и принципна, че да пресече изцяло всякаква основа за интриги от както и да е легендирана проруска, пропопулистка и проагресивна позиция на Атака срещу един вицепремиер, който все пак се държи достойно.